40 киловолта. Изпитано доказано. Аз ми като имам ни подсъв, нали? Експериментът работи. Ето имаме 70 киловолта. Много си зумнал. Много, да. Тя е до минус 80 предполагаме. Това всички 80 киловолта. Дило люминесцентната лампа свети. Ето, не знам дали се вижда, че лампата не е вързана никъде. После като разправям няма да ни вярват. А въженцето е само за да крепи, за да не падне на земята. Добре, приключваме. Сочно да псува. Тя това може да прибираме ли? Правим протокол. Колко е издържал.